Здравейте! Аз съм Ники Александров, новият член към екипа, който ще дава прогнози, надявам се успешни или поне в известна степен. Едва ли ще забогатеете много от моите прогнози, но поне надявам се взаимно да си бъдем полезни. Аз ще следя тенденциите, как се развиват прогнозите и моите, и на останалите колеги. Вие пък надявам се да почерпите от време на време съвети от мен. Бързаме към моя дебют, а именно Норвегия-България. Имам привилегията да прогнозирам за вас какво би се случило на поредния матч от Лигата на нациите с участието на българския национален отбор. Правя тази прогноза на сутринта след победата на България срещу Кипър, с която българите застанаха на първо място в своята квалификационна група след 3 мача, пълен актив от 9 точки, но предстои гостуване на Норвегия. Норвегия-България, на матч, който ще се играе във вторник от 21.45 в Осло. Според мен България може да си позволи загуба, дори Хикса е перфектен, но чисто стратегическа гледна точка, но предвид първите два двобоя, които изиграха българите, а именно гостуването на Словения и най-вече домакинството именно на норвежците, мисля, че Норвегия този път ще си го върне, ще използва своите шансове. Не бих дал директна победа за Норвегия. Въртяха ми се в мислите и неща от сорта на хендикеп, но от може би леко патриотични подбуди давам овър над 2,5 попадения, около 2,30-2,35 коефициента, което е доста сериозна ставка. За да не кажат някой, този пък прогнозира погром за Норвегия. Норвежците, тимът на Лагербак не е чак такъв солиден тим, но сложете 2,5 гола за този матч във вторник вечер Норвегия срещу България.